Уважаеми колеги, достигнахме до последният видеоклип от моето представяне, който съм озаглавил топ 5 причини да не подкрепим архитект Игнатов и да не гласуваме за него. Избрани са от форумите. Първа топ причина. Много е млад и зелен. Много благодаря за комплимента. Бих искал да е истина, но само втората част е вярна. Вече не съм толкова млад. На 44 години съм, имам доста опит, както в България, така и в чужбина. Така че смятам, че това за младостта е много приятно ласкателство, но мисля, че не е причина. За това, че съм зелен съм наистина, поддържам зелената архитектура и смятам, че това е бъдещето на развитието на нашата професия и въобще на обществото, ако иска да оцелее. Предлагам да не използваме такива епитети като млад, стар и подобни, понеже това автоматично, в знак на уважение към съответните хора, ще трябва пък да въведем и обращения като леля, чичо и така нататък. Смятам, че това е непрофесионално и ненужно за нашата камера. Втора точка, втора причина от форумите. Наследник е на Дракула. Причината, че поддържам и пропагандирам прилагането на адаптиран вариант на румънската система за регистрация на проектите и издаване на удостоверение за проектантска правоспособност, накара някои хора да си мислят, че споделя методите на княз Дракула. Аз се възхищавам от него, че е спрял турците в средните векове, за да не продължат нагоре към Европа. Но, за съжаление, не мога да твърдя, че съм негов роднина или наследник. За целта си направих панорамна снимка на зъбите и ще я представя на общото събрание при поискване. Благодаря ви за това предложение. Третата топ причина. Архитект Игнатов не е от София, от Варна е. Това явно е проблем, поне в очите на някои хора, но смятам, че е преодолим. Аз наистина съм роден във Варна, много обичам Варна, но по същия начин обичам и други градове, като София, Пловдив, Ню-Йорк, Москва и така нататък. Общо взето навсякъде, където съм, ми харесва. Наистина съм роден във Варна, но моите родители са от Бургас. Техните родители са от различни краища на България, включително от Видин, от Пловдивския край, от Тракия, от Добруджа. И съответно и аз в моя съзнателен живот общо взето съм живял по равни интервали на различни места по света. Във Варна, като дете и юноша, след това в София, в Москва, в Ню-Йорк, в Бостън, в Китай. Смятам, че не мога да кажа и пък не бих искал да се квалифицирам като човек от Варна. По-скоро мисля, че всеки от нас в съвременния свят е жител на планетата и няма за какво да се делим на различни градчета в България. Когато бях в Китай, когато казах, че сме 7 милиона българи, един колега китаец, той възкликна: това е страхотно, вие сигурно всички се познавате. И наистина, ние сме много малък народ в сравнение с световните мащаби и мисля, че е безпредметно да се делим на тази база. Четвърта точка. Архитект Игнатов открива топлата вода. Представени неща, които всички знаем. Наистина е така, някои от нещата се знаят от много отдавна, но не е предприето никакво действие. Аз с радост бих подкрепил всеки, който иска да предприеме действие за промяна на тези проблеми, за които споменах в моите по-ранни презентации. Но дори да е топлата вода, нека да използваме. Няма нищо лошо в това. И пета точка от топ 5, това е, че архитект Игнатов е прекалено нисък, висок, дебел, слаб, грозен, красив и така нататък. Призовавам всички, наистина не гласувайте за мен. Гласувайте за идеите, които представям. Мисля, че това е важното. Моята личност е
лични данни в това нямат никакво значение, когато представим една система, която е издържана и показва чрез математиката и данните, които подготвих и съм показал, че тя ще работи добре за нашата камера и за всеки един от нашите членове. Ние трябва да направим така, че всички ние да работим спокойно, да се гордеем с професията си и тя да се развива добре. Това е важно и за нас като индивидуални хора и за цялата ни държава. По този начин ние можем да помогнем на България да се развие по-добре, вместо да се занимаваме с някакви вътрешни дразги и нарицателни кой какъв е. Аз съм в отлични отношения с всички колеги, без значение от техните възгледи. И отново повтарям, че за мен е много по-добре да се говори с опонент и да се изчисти една идея, отколкото да се среща апатия. И така, благодаря ви за вниманието. Надявам се, че ще подкрепите тази платформа и тези идеи, които представлявам аз, и ще можем заедно да ги изпълним. Благодаря ви за вниманието.